Заради усложнената епизоотична обстановка и констатираното огнище на африканска чума по свинете в селото Траканци се въвеждат ограничения в районите до границата с Румъния. Те са посочени в приложения към заповедта. В първата буферна зона, която обхваща до 5 км от границата с Румъния и до 10 км около селото Траканци, се забранява груповият лов. Това засяга 119 ловни дружинки от общо 2810 в страната. Втората зона, в която груповият лов е разрешен, но без кучета, обхваща териториите между 5 и 10 км от границата с Румъния, респективно между 10 и 20 км около селото Траканци. За останалата част от България няма ограничения. От заповедта става ясно, че груповото ловуване се извършва само през деня. Един час преди изгрев и един час след залеза на слънцето. На санкция ще подлежат ловци, които не са екипирани с шапка или облекло, с ярък сигнален цвят при групов лов на дива свиня и дребен дивеч. Изпълнителната агенция по горите напомня, че ловното оръжие е лично и не се предоставя на никой, дори на правоспособни ловци.